Снежана Петрова, канал 3. Заместник министър Гечев, казахте, че все още Министерството и Държавен фонд Земеделие работят на пълни обороти по програма за развитието на селските райони 2007-2013. Обърнахте се и с призвив към общините. Еми да, всъщност с колегите от Държавен фонд Земеделие, лично вчера до 10 часа бяхме във фонда. Подписваха се и договори, правиха се и допълнителни разчети. Работим наистина на над 100% от натовареност, но това са даденостите. Опитваме се това, което не е направено в началото на годината, в момента да го донаваксваме, и това, което обявихме на пресконференцията, че първоначалните прогнози за 250, 60, 70 милиона евро загуби вече са неоснователни. Явяме се кметовете на проекти, които току-що са подписани, Държавен фонд Земеделие, да се възползват от правото си по отношение на подаването на заявки за авансови плащания, и то още тези дни, за да може в крайна сметка да направим и плащане до края на годината. Няма лошо в това, разчитаме наистина на кметовете. Те имат вече опита, не им е за първи път като кандидатстване по проекти, за да може да минимизираме и загубите в крайна сметка до края на годината. Тази година програмата свършва и продължават само разплащанията за следващите две години. Не е добре планирана програмата, това мисля, че не е новина. Купчена от документи, които заварахме да подписваме. В момента сме изчистили всичко текущо, като казуси по програмата, като планиране на новата програма, защото знаете, че просто нямаше нова програма. Нямаше работа по нея. А една програма се прави, познайки процеса, за минимум година и половина-две. А ние се наложи някъде за около 3-4 месеца буквално да свършим цялата работа. Първия драфт е от 2 седмици в Европейската комисия. Мярката Млад фермер им беше обещано няколко пъти да бъде отворена. А всъщност се оказа, че няма пари за нея. Тоест някой обещавал нещо като индикативен график, че ще бъде отварена дадената мярка, а ние заварваме положение, на което няма средства за нея. Да, измислихме 10 милиона допълнително бюджет, който е от рамките на бюджета на Министерство на земеделието и на Държавен фонд Земеделие, за да отворим мярката, за да не са излъгани, въпреки че ние не сме ги излъгали. Обещахме, че първият прием ще е през май месец, съответно ще почне с Млад фермер. Всяка от мерките плануваме да има отваряне 2 пъти в дадената година. И да си знаят, примерно след 6 месеца има прозорец, който такава е сумата, за която ще се кандидатства по тази мярка, защото даденият бенефициент, той трябва да подготви проект, трябва да си го плати,